И здравейте хора, аз съм Репо Чино и добре дошли в новото ми видео. В днескашното видео ще говорим по една различна тема, която до сега не съм засягал в моя канал, само в някои публикации и мои коментари съм загатвал за някои от нещата, които ще чуете в този клип. Това видео, както може би ще разберете от заглавието на клипът, ще коментирам нещата, които ме дразнат в българският YouTube. Първото нещо, с което искам да започна, това е Family Friendly контента. За тези, които не знаят какво означава Family Friendly, ще обясня. Family Friendly контента, това е така нареченото съдържание, което е подходящо за деца. И на пръв поглед сега някои от вас ще си кажат: окей, добре, къде е проблема с това съдържание? То е предназначено за деца и не вижда нищо лошо в това. Все пак ти не си дете, пък и край на краищата, нали, трябва и децата нещо да гледат. Да, това е така. Обаче, ето къде идва първия проблем. Първото, което е нашия YouTube, не е създаден за, нали, много малки деца. По принцип, някои от вас може да знаят, но има YouTube Kids. Това е апликация към YouTube, която е предназначена за деца. И когато, примерно, имате, да кажем, някое малко дете, на което, примерно, не трябва да му се пуска YouTube, защото, примерно, може да срещне, не, или да, по-точно да попадне на видеа, които не са подходящи за него, вие му пускате YouTube Kids, където има само детски контент, само анимации, неща, които са подходящи за деца. И проблема е, че тази апликация като че ли не се спазва много, защото ако забележите, нали, кои са така най-популярните канали в България, ще видите, че доста от тях правят само единствено детско съдържание. И проблема е, че това нещо се качва в YouTube. Защо обаче това е проблем? Защото когато качваме такива неща в YouTube, първото, което е, те нарушават едва ли не едно от правилата, което е свързано с scope update, защото когато ти качваш такива видеа в YouTube, а не в YouTube Kids, YouTube започва да се съобразява с тези канали. Сега някои от вас ще си кажат: ама какво имам предвид под това, че едва ли на YouTube се съобразява с тези канали? Ще ви дам един пример. Каналите, които са така наречените family friendly, които правят такъв контент, са много често с най-многото абонати в българското YouTube пространство. Техните клипове получават най-много гледания, защото се гледат най-вече от деца. И проблема идва в това, че, както казах по-рано, тези канали не спазват Cop апдейта. И другото, което е, YouTube въведе този, нали, апдейт, за да може, нали, да предпази децата, които по принцип са в YouTube, а би трябвало да са в YouTube Kids. Надявам се, че разбирате това, което се опитвам да кажа. Просто според мен не е редно YouTube да прави такива закони, такива рестрикции, за да предпази децата, само защото родителите на тези деца са едва ли не прекалено безотговорни и ги пускат в YouTube. Другото нещо, което ме дразни, е цензурата в YouTube, защото ако кажем някоя глупост в видеото си, да кажем, вземете за пример, както сега си говоря, примерно, и ако изведнъж аз кажа някоя лоша думичка, видеото ми може да не достигне до много хора. В смисъл, дори да гледате човек, който прави подобно на моето съдържание, аз няма да ви изляза като, нали, recommended, препоръчени, защото едва ли не аз правя видео, в което имам, нали, някои лоши и неприлични думи. И това е нещо, което ме дразни, защото оправданието е, нали, ама то, нали, защото децата може да го чуят. Окей, обаче има YouTube Kids за тази работа. Второто, което е, тия деца си имат родители. Ютубърите те трябва да са дедекледачки, да се съобразяват постоянно с децата, защото, извинявайте, обаче аз мисля, че YouTube предостатъчно рестрикция наложил, а и да продължава с рестрикциите върху хората, които не правят family friendly content, е нещо, което супер много ме дразни. А другото, което между другото ме дразни в хората, които правят family friendly content, е, че, нали, няма смисъл да казвам, че по-голямата част от видеята, нали, на тези хора са взети от американския YouTube. Сега мисля, че това повечето от вас сте наясно. Обаче ме дразни супер много как тяхната аудитория сляпо ги защитава. Значи, ще ви дам един пример с една драма, която може би доста от вас помнят, а именно драмата между Коби и Анди Студио.
Значи, предполагам, доста от вас помнят, че Коби направи реакция на няколко клипа на Andy Studio. Те му изтриха видеята, нали, страйкнаха му ги и Коби беше на ръбът да си загуби канала. И това е едно от нещата, които ме тук дразни, защото Family Friendly каналите, като в случай, нали, давам пример с Andy Studio, се представят като, нали, супер добри, супер мили хора, които никога не биха направили лошо на някой. Обаче в същото време хич не биха се замислили да изтрият на някои клиповете, когато в клиповете се говори срещу тях. А и най-малкото, което е, това бяха два страйк. Представете си, ако имаше и още един страйк, канала на Коби щеше да замине. И целият му труд, най-вероятно също и доходите му, които получава този канал, са ще ли, нали, да изчезнат. Което не е нещо хубаво, защото това може да повлияе много лошо на психиката на един човек и на финансовото му състояние, разбира се. И това не е единственият пример, разбира се, има и други примери. Ето най-скорошният пример беше Тодор Лазов, един ютубър, който аз много гледам, който направи реакция на сериалът Драма. Създателя на този сериал, Алекс Чито, предполагам доста от вас я знаете, не хареса много-много реакцията на, нали, на Тодор Лазов и тя се опита да му страйкне клипът. Само че този път YouTube явно са излезнали по-благосклонни и този път не свалиха видеото на Тодор Лазов. Това беше, честно казано, нещо, което ме изненада от една страна, защото очаквах, че видеото ще бъде изтрито, но не беше, за което бевала, нали, най-накрая да видим нещо различно от YouTube. Но това, което ме дразни е, че подобно на първия пример, тези family friendly ютубъри се представят, нали, за много добри, много милички, обаче в същото време се оказва, че изобщо не са такива. Най-малкото ти тръгваш да сваляш нечий клип и то само защото той говори срещу тебе. Ами, извинявай, обаче има едно нещо, което доста хора, нали, в българския ютуб, а и по принцип не са запознати. Това е fair use. Значи fair use това е когато, да кажем, сега аз коментирам примерно някакъв клип и автора на този клип иска примерно да ме страйкне, защото съм му показал част от клипа. Обаче, в случай аз примерно съм едитнал по някакъв начин клипа, добавил съм още някакви работи и най-общо казано, когато реагираш примерно на някакъв клип, когато, нали, ти наблягаш не на самия клип, ами на реакцията на този клип, това е фейерлост. Това не е нещо, което може да бъде изтрито. И тъпото е, че много хора не го спазват това нещо и това е едно от нещата, които много-много ме дразни, защото изчезва, нали, идеята за свобода на словото, което е нещо, което, нали, е главното в YouTube, нали, това, че ти имаш право да си кажеш каквото мислиш. Едно друго нещо, което също така много ме дразни, както по-рано споменах, това е аудиторията на тези канали. Значи, когато коментираш, примерно, да кажем сега случая, споменах, нали, Andy Studio и, нали, Алекшото, примерно, когато първо коментирам, да кажем, тях и кажа нещо, което е срещу тях, аудиторията им в едно 90% от случаите ще ме насере. Нали, нормално, те ще защитават, нали, своите идоли, обаче много ме дразни как го правят, защото те се доверят изключително сляпо и взимат всяко нещо за чиста монета и всеки, който им каже нещо противоположно, веднага почват да го обиждат, да го псуват и така нататък и така нататък. Сега най-вероятно ще се нагледате на коментари, ако се разгледате под видеята на някой, който е правил видео също тях. А друго нещо, което изключително много ме дразни, е неграмотността. Значи, аз съм далеч от мисълта, че съм най-грамотният човек на света. Обаче, при тези деца, това е масово. Масово. Сега, разбирам, нали, някой път да допуснеш някоя грешка. Хубаво. Я съм го правил, човешко е, случва се. Не сме безгрешни. Ако бяхме безгрешни, най-вероятно щяхме да сме богове. Обаче, при тези деца е масово. И това е от една страна, нали, трагично. И от друга страна много лошо за тях, защото представете си, да кажем, сега вместо, нали, да коментирам, нали, какво се случва в български YouTube, примерно правя видео за тези коментари. Представете си, че показвам, нали, тия деца, които правят тия тъпоти и примерно клипа достигне до някои от техните съученици и те започнат да им се подиграват за това, че едва ли не пишат грамотно и че едва ли не пишат глупости. В смисъл, това може да бъде много гадно за едно дете. Най-малкото, което е за едно малко дете,
още от рано да се подиграват, нали, не че не се прави и сега де, може да бъде нещо много така неприятно. Но да, като цяло разбрахте какво искам да кажа сега с тези коментари. Другото нещо, което ме дразни в коментарите в YouTube, е, че никой не зачита мнението на другия. Значи, аз, примерно, когато съм правил видеа, нали, има, разбира се, нали, както винаги, хора, които ме подкрепят, има и хора, които не ме подкрепят. Но при хората, които не ме подкрепят, съм забелязал една разлика. Има такива, които просто, нали, не са съгласни с мен и примерно си изказват, нали, мнението, за което няма нищо лошо. Аз съм дискутирал с такива хора, нали, когато с нещо не са съгласни с мене. И честно казано, нямам нищо против, защото когато коментарът, нали, дори да не е най-грамотно написаният, е, нали, започнат с възпитан тон, когато човека срещу мене е възпитан и просто най-нормално се опитва да ми обясни защо той не е съгласен с моето мнение, аз нямам против. Но когато коментаря някаква пълна простотия от типа, който може да видите в момента някъде пред вас, буквално ми иде да се фана за главата. Защото това нещо не е само при мен, това е и по принцип. Когато кажеш нещо срещу някой ютубър, да кажем, който е по-голям от тебе, смисъл има повече абонати, последователи, както ще го разберете. Но когато някой ютубър, примерно, който коментираш, има повече последователи от тебе, неговата аудитория масово се аргументира с факта, той има повече абонати от тебе, ти нямаш право на мнение, защото имаш по-малко абонати от него. Смисъл, не че нещо, ама това, че аз, примерно, имам по-малко абонати, да кажем, от, примерно, Andy Studio, това не означава, че нямам право да ги критикувам. В смисъл, има нещо наречено свободата на словото за тези от вас, които не знаят. Другото нещо, което е, когато пък децата почнат да ме псуват, смисъл, по принцип не ме интересува чак толкова много какво мислят някакви рандомни деца, които не познавам за мене, обаче много ме дразни, когато тръгнат да псуват, защото не, в коментарите всички са много отворени. Ай, по принцип, в социалните мрежи всеки е много отворен, всеки много знае, всеки ако те види някъде ще те пребие, ще изкърти от бой. И когато му отвориш профила, виждаш нещо от сорта на здравейте хора, аз съм Гошко 36 и днеска ще играем Fortnite. Това е нещо, което супер много ме дразни, човек. Че днешните лапета, не само в социалните мрежи, ами и вече по принцип реалността, са прекалено отворени. Прекалено отворени. И лошото е, че някой път, примерно, ще се издърне, да кажем, на неподходящия човек и този човек може да им остави така една много сигурна травма за цял живот. Но пък хубавото от една страна е, че може би пък по този начин децата ще се научат, нали, кое е правилно, кое не е правилно. Сега това е лично мое мнение. Ако вие не сте съгласни с мен или имате друго мнение, запишете го долу в коментарите, с радост би го прочел. Но следващото нещо, което така много ме дразни в YouTube, това са рекламите и по-специално как ютубърите си промотират, нали, общо взето простотиите. Защото нали, разбирам, трябва ти последователи, хубаво е да се рекламираш, и аз го правя, всеки го прави. Обаче не смятам, че е много удачно да се рекламираш още в началото на клипа. В смисъл, клипът, примерно, ти първо сте го пуснали, вече е на 300-та секунда вече, и човека ви казва, абонирайте се, харесайте това видео, ако ви е харесало, и така нататък, последвайте ма там и там и там, и аз съм някакъв такъв, добре, ама как ще харесам нещо, което още не съм изгледал, нали? Малко така тук логиката се губи. И това нещо, между другото, съм го забелязал, че го правят дори и ютубъри, които харесвам. И това не го казвам като някакъв голям хейт, просто е нещо, което лично мен е много дразни. Това е едно от нещата, които ме дразни, че на ютубърите много често така се селаутват, много гадно според мен е това промонтиране, защото може да го направиш много лесно. В смисъл, ако е да кажеш примерно на аудиторията ти да се абонира за канала ти, може да направиш както аз, примерно в миналия си клип, каза го накрая, абонирайте се, ако ви е харесало видеото и канала ми, харесайте видеото, споделете го на приятели и така нататък и така нататък. В смисъл, може това нещо да го направиш в началото и ще ти отнеме буквално, мисля, че 10-15 секунди. Не виждам защо трябва да го правиш още в началото и да ти отнема по една минута. Другото нещо, между другото, което също ме дразни, това е когато ютубърите си промотират някакви продукти. Сега разбирам, че трябва да изваждат от някъде пари. Сега в днешно време, нали, инфлация, парите се обесценяват, трябва да се вадат пари сега, не може абсолютно всичко да е безплатно. Обаче смятам, че нещата като продуктите, които се рекламират, може да са
рекламират много по-лесно. В смисъл, буквално може да съчетаете, примерно, да кажем, едно продуктово позициониране в 10-15 секунди, според мен. Ето ви, да кажем, един нагледен пример ще ви дам в момента, ето тук. И да, най-общо казано, ето по този начин може да направите всичко. А не още в началото на видеото да ви отнеме от примерно 10 минути видео, 2 минути да ви е за това да си промотирате, нали, канала и така нататък, Instagram, социални мрежи и тем подобни работи, и да, нали, да опътите хората всякъде да идат, къде да цъкнат, за да се регистрират, да използват примерно еди си кой код, за да получат еди си колко процента от стъпка. Смисъл, това е нещо, което мен много ме дразни. И да, друго нещо обаче, което ме дразни, което, нали, вече споменах, това е фалшивия образ, който се представя на повечето ютубъри. Значи повечето ютубъри, които, нали, не е задължително да са family friendly, обаче, нали, се представят за много готини, за много позитивни, които са, нали, много така дружелюбно настроени. Много ме дразни, когато се промотират някакви такива работи, защото реално те не са това, което са пред камерата. Нали? Напълно нормално е един човек да е в един образ, когато е пред камера, и да е в друг образ, когато е извън камерата. Обаче при тези ютубъри ме дразни това как те се правят на готини и добри винаги, обаче реално не са такива. И мога да ви дам, нали, немалко примери за такова нещо. Сега в началото ви дадах пример с Andy Studio и Алексчето, но мога да ви дам и един друг пример с Стела. Предполагам, доста от вас знаят коя е Стела. Тя е, нали, все още, предполагам, приятелката на Бат Сандев, която, нали, беше известна с немалко драми. Но това, което мен ми направи впечатление, което и сега ще ви дам за пример, е участието ѝ в първи сезон на Къщата на инфлуенсърите. Значи, пред камера Стела е толкова позитивна, толкова добра, обаче в същото време, когато беше в Къщата на инфлуенсърите, тя беше просто нещо като сърдита лелка пред кат. Лично според мен тя беше нещо такова, постоянно мрънкаше се за някакви работи. Също така няма да споменавам колко лицемерно също тя беше настроена. Ако не знаете за какво говоря, сега ще ви обясня. Та, искам да ви споделя едно нещо, което ми направи така сериозно впечатление за Стела. Това е, че в един от епизодите на първи сезон на Къщата на инфлуенсърите бяха изгонили Тинко. И причината беше за това, че е казал едва ли не курс за бедните. При което, нали, разбира се, това беше шега, обаче Стела веднага реагира с другите, ама той как може да каже такова нещо, не мисля ли, че има деца, които го гледат и така нататък и така нататък. И ето тук забелязвам едно лицемерие от Стела, защото тя прави детски видеа. Това е ясно. Тя прави детски видеа, в които говори абсолютни простоти. Мисля, че някой от вас може да са виждали ето тези работи. До сега се чуках! Няма още никой в лайфа, затова го казвам. Също така си показваше един път, ако не бъркам гърдите, пред камера. Един му отне доста повече време пари. Това е добре, добре. И какви ли още не тъпоти не беше сътворила. И в същото време тя казва, че това не е било редно, защото това може да повлияе така и така на децата. Да, това може да повлияе зле на децата. Докато в същото време тя прави точно подобно нещо, което влияе още по-лошо на децата. И като цяло това е едно нещо, което също много ме дразни, защото прекалено много се нали, изкривява образа на тези ютубъри. Те реално най-повечето не са такива. Сега, разбира се, не казвам пък, че абсолютно всеки зад камера е лош. Нали, има и такива, които наистина са добри хора, нали, тип Слави от Даклашка си, така нататък. Обаче повечето от тия ютубъри са такива. Нали. Дадах ви примери, с които може и сами да се убедите в това, което казвам. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да му дадете един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпускате следващите видеа. За сега ви казвам чао и ще се видим в следващото ми видео.